Prvog dana marta onima koji se vole poklanja se privezak martenica. To je mala lutkica ispletena od crvenog i belog konca koji se onda nosi do kraja meseca. Crvena i bela boja simbolizuju zdravlje, sreću и дуг живот. Българите на 1 март посрещат символично Пролета и Баба Марта, закичени с мартеници, като си пожелават здраве и щастие. Това е хилядолетна българска традиция, която символизира края на зимата и идването на пролета, каза Николай Колев от Генералното консулство на България в Ниш и честити празника на всички. Днес е един прекрасен празник, една прекрасна българска традиция за здраве, за щастие, за късмет и много се радвам, че продължаваме тази традиция на децата от Цари Брод, културно-информационния център, Генералното консулство, да им поднасяме на този ден мартеници. Събитията и тържествата, свързани с националния празник 3 март, ще продължат в града, а и ще има прекрасен концерт на 6 март с участието на прекрасните деца от Цари Брод. Традицията продължава и аз много се радвам, че днеска зарадвахме децата съвместно с КИД Цари Брод. Народният календар Баба Марта е много почитан и емоционален български празник, символ на пролета и носи пожелание за здраве и плодородие. На 1 март всички българи се закичват с мартеници, изработени от усукан бял и червен памучен или вълнен конец, като символ на здраве, дълг живот, плодовитост и изобилие. Червеното предвещава здраве и сила, а бялото – щастие и дълголетие. Далибор Миланов от Културно-информационния център Цари Брод е доволен, че има възможност да зарадва децата и да им подари по една мартеничка и да даде принос в опазването на българската традиция. Поредната инициатива, днес сме тук да отбелязиме 1 март, празника на България. Също иска да честита и 3 март, големия празник на Република България. Подарихме мартенички на децата в основното училище, значи мартенички има за всички деца. Дарението беше от ВМРО и от НСФБ, както и от БГ Патриоти. Мартенички ни изпратиха, които всяка година са с нас и не ни забравят. Много благодарение, много здраве на децата и много успехи. И в двете училища всяка година се поставят изложби на ръчно изработени мартенички. И тази година учениците в изработването на мартениците използват различните си творчески умения и ни показват, че те могат да се направят не само от конец, но и от други различни червени и бели материали. Стига да имаме идея. Според поверието, мартениците слагаме днес, а трябва да ги свалим, когато видим щръкел или първо цъфнало дръвче, на което да ги вържем.